Малко ме е срам. Ами кой е пуснато всичко? Добре. Ами, за мен вълната е детство и адреналин и щастие и вдъхновение. И детство, защото винаги като тръгна сега, като съм по-голяма да скачам във вълните, това е нещо, което правих като бях малка и винаги се връщам в тези моменти и ставам като дете пак и много е хубаво. И бих казала, че това е любов, защото винаги детството, аз лично го свързвам и с любов и щастие и все хубави неща. Да. Търсим смисъл в много от нещата в днешно време, било то в морето, в облаците, на тези неща са съществували винаги на Земята и няма нужда да търсим смисъл във всичко и да го описваме с думи. Понякога просто трябва да спрем, да паузираме за момент и да се насладим, да го гледаме и да не мислим за нищо конкретно или пък да мислим за каквото си искаме. Какво за вълната? Не знам. Вълната е много такова, много общо. То може да бъде вълна в морето, може да бъде вълна като някакво движение в човечеството, в изкуството, не знам. В киното има нова вълна на френското кино. Тоест това е нещо, което идва, извършва си действието и отшумява. И за вълната е характерна цикличност. То за целия свят. Мисля, това са... Мен вълната е чудесно напомняне за това колко кратък е живота всъщност. Вълната идва за една секунда и в следващия момент изчезва. So for me, the idea of the wave is mainly a symbolical one. I have this favorite story, and it's the story about this. I think it's like it's an old story, right? And it's about this wave that starts to, so it's rolling freely on the open sea, and when it starts to come, it sees the cliff, and it gets afraid that it will smash against the cliff and die. And then the wave has this epiphany, realization that it will not die, it will not end when it hits the cliff, but it will just remain. Вълнуващо осъзнаване, че колкото и привидно за кратко да сме на тази земя, всъщност продължаваме да сме част от общата енергия и от вселенската енергия. Да, вълната е успокоение също така, защото ми напомня, че идва и се отива и всичко в живота е така като вълна. Идва и се отива, идва и се отива. Той не се обясняват тези роли. Тук няма смисъл да се обясняват тези роли. Не, в смисъл, че това, че трябва да се обясни, защо няма смисъл е по-важно, отколкото да обясняваш нещо. Така аз така го виждам. Ама да обясниш, защо няма смисъл да го обясняваш е много по-дълго. Отколкото да обясниш самото нещо, което няма смисъл. Добре. За вълната или за вълната трябва да говоря? Вълната е част от морето. За мен морето пък е някакъв безкрай, необятност, безвремие. Обожавам го. Вълната е един бунт срещу морето. Вълната е експресивна. For me, the wave is like the breathing of the sea, like how the sea breathes or reflects himself and itself or whatever. But it's like the constant process which is never the same. You can describe it like in theory, but in practice, every time you come and see, it's always different, and you can interact or you can watch, and it's always different emotions.
And regarding this project, when you are trying to reflect the wave, you are trying to reflect also the wave as a mood, as a vibe, and the way the sun and everything like reflects your body on these sheets. It fixes your own like wave you've been catching right here, right now in the moment, and this is awesome. Thank you. Yeah, for me, wave is like inner energy in our body that we have to interact with every day by day, time by time. Yeah, and for this project, that's really unbelievable and cool experience to be a part of it. Thank you so much. Thank you. Thank you. Да натискам ли когато съм готов? Ами аз мисля, че той ви записва в момента, така че може да започва свободно. За мен морето и неговите безкрайно движещи се вълни са символ, който ми припомня, че в живота, независимо от високите и ниските моменти, които може да имаме, трябва да продължаваме силно, както вълните на морето, да се движим напред. Не знам какво друго да кажа, това е колкото се подготвих.